Ела, седни. Не се притеснявай. Докторът не искаше да те разстрои. Не, той казва, че не мога да защитя никого. Нима той ме е защитавал досега. Не се сърди, мамо. Докторът не е лош човек. Как е моят внук? Влизай, дядо. Чакай. Стой, сине. Не се дръж като гост. Добре. Това е твоят дом. И преди беше така, и винаги ще бъде, нали? Но слушай, повече няма да си тръгваш, разбра ли? Как може да оставиш майка си, баща си, семейството си, дома си, родителите ти са тук? Нето, ние сме тук. Имаш си всичко. Нищо не ти липсва, нали? Имаш си всичко. Дядо ти е прав, ли? Разбира се, Гювен ти е баща, не мога да ти забраня да го виждаш. Но всеки път, когато си тръгваш, нараняваш мен и всички ни. И Серхан е най-нараненият. Майка ти е права, синко. Серхан все още е твой баща. И това е хубаво. Голям щастливец си. Тогава, защо не наваксаме новогодишната вечеря, която пропуснахме? До вечера. Ще те изям. Разбира се. Това е страхотна идея. Веднага започвам да я подготвям. Тогава сега си почини добре. Ако имаш нужда от нещо, ме повикай, нали? Да, мамо. Яман, какво има? Каза, че е нещо спешно. Да, имам да кажа някои неща на семейството си на вечеря, но не искам Едже да присъства. Затова имам молба към теб. Знам, че все още се възстановяваш, но може ли да вземеш Едже за 1 час до вечера? Какво не можеш да кажеш пред Едже? Чудя се, ако нямаш нищо против, да знам. Не, нямам нищо против. Ще ти кажа после, но сега трябва да отида до квартала. Притеснявам се, че Алас може да забърка някоя каша. Не искам Едже да присъства. Все още се възстановява. Нека си стъпи на краката. Яман, трябва ли да се притеснявам? Тези тайни неща не завършват добре. Знаеш това, нали? Това ще свърши добре. Няма да има повече игри след това. Няма да има проблеми. Няма да има катастрофи. Няма да има. Гарантирам ти. Добре, както кажеш. Но после искам да знам всичко. Междувременно, ако майка ми пита, бил съм с теб. Ще ме покриеш ли? За какво беше подкуп целувката? За да вземе Едже или за да те прикрия пред майка ти? И двете. Ще взема една и за мен, но после в по-удобен момент. Къде отиваш сега? В квартала.
Какво си намислил? Искам да ми го кажеш ясно и директно, разбрали? Защото ми е дошло до тук. До тук. Малко търпение, докторе. Малко търпение. Ще научиш всичко. Фико! Тук съм, Яман. Уреди ли всичко? Нося ги, братко. И телефона. И това взех. Ти си лъв. Сине, какво целиш? Искам всички да видят истинското лице на това копеле, докторе. Това целя. Копеле. Серхан Сойсалан. Ами Едже? Да я повикам ли? Не. Едже отиде на кино с Рюя. Няма да е с нас. Отдавна не е излизала. Хубаво е. Нека се разсея. Ами, Серхан? Серхан ще дойде. Малко закъснява, но ще дойде. Добре. Фериде стига, няма ли да седнеш? Хайде да започваме. Да започваме. Хайде. Искам лошите дни да останат зад гърба ни. Това семейство преживя много. Страда много. Нека сега да седнем на тази маса с радост. Бих искал да ви видя двамата, един до друг, рамо до рамо. Ако сте сплотени, дори армия не може да ви унищожи. Оценявайте се и се подкрепяйте. Яще. Хайде да ви е сладко. Извинете. Може ли да кажа нещо? Разбира се, давай. Тъй като сме едно семейство, мисля, че не трябва да има тайни между нас. Греша ли? Напоследък напредваме добре с фактите, но мисля, че можем да отидем малко по-далеч. Какво искаш да кажеш? Какво е това? Кратък филм, мамо. Кратък, но ефектен.
Излез! Това татко ли е? Какво правиш? Къде си? Аз дойдох. Донесох и парите. Хайде! Излез! Който и да си, викам те. Страхуваш ли се? Ако нямаш смелост, не трябва да опитваш подобни игри. Аз съм Серхан Сойсолан. Изисква се голяма смелост, за да ме заплашваш. Ясен ли съм? Хайде! Излез! Не се страхувай! Серхан! Тук съм. Тук съм, не се притеснявай. Но нека да ти кажа нещо. Ти не си човек, от когото се страхувам. Съвсем не. Вечерта, когато претърпяхме катастрофата, видях Алас. Той ни блъсна. Видя как катастрофирахме, но избяга. Ако си знаел, защо не отиде в полицията? Защо не се оплака? Защото баща му вече беше почистил след него. Те са свикнали, докторе. Проклет негодник. Боже. Вижте, докторе. Този тип върти всички на малкия си пръст. Той е един лъжец и ме мрази. Чух го със собствените си уши. Ако умра, няма да го е грижа. Защо мислиш така? Освен това, имаш ли нужда от любовта на този глупак? Остави го да се отдави собствените си, Лейна. Защо се занимаваш с него? Заради мама. Трябва да спася мама. И тя трябва да види истинското му лице. И ти трябва да ми помогнеш. Значи, ти ме изнудваш. Всъщност, нямам време да се занимавам с такива неща. Ако зависиш от мен, просто щях да взема сина си и да си тръгна. Но Яман искаше да ти даде урок. Какво говориш? Какъв урок? В навечерието на Нова година Яман и Рюя бяха блъснати умишлено. С колата. Този, който се опита да ги убие, е синът ти Алас. Яман е видял всичко. Освен това, Яман е чул разговорът и с Алас в болницата. Така че той знае всичко.
Зная, че се опитваш да прикриеш доказателствата. Че не те е грижа за Яман ни най-малко. Знае всичко. Алас. Това вярно ли е? Нищо не можете да докажете. Нямате нито едно доказателство, което да дадете на полицията. Точно така, нямаме. Но, така или иначе, няма да замесваме полицията. Яман иска да реши проблема по различен начин. И как иска да го реши? Никой не би му повярвал. Докато съм наоколо, никой няма да му повярва. Ти наистина ли мразиш Яман толкова много? Да. Мразя го, да. Защото той е твой син, не мой. За какво ми е Яман, докато има мой син? Кой е Яман? Да ти кажа ли кой е? Да ти кажа ли? То е твоето копеле. Какво ме интересува твоето копеле? Виж камерата там. Повтори всичко, което ми каза към нея. Защото цялото ти семейство те гледа. Или не казвай нищо. Само им помахай. Сбогувай се с тях. Защото току-що загуби цялото си семейство. Всички. Според мен. Много съжалявам. Знам. Не съм
предполагала, че Алас ще стигне толкова далеч. Знам. И не съм вярвала, че Серхан е способен на това. Знам, мамо. Знам много добре. Направих всичко това, за да разбереш, що за човек е. За да разбереш, че не заслужава доверието ти. Направих го, за да не може повече да влезе в тази къща и да нарани това семейство. Остави ме мен. Аз съм голям. Мога да се оправя, дядо. Ще защитя и теб, ако се наложи. Ако трябва, ще убия и баща, и син. Ще ги заровя някъде и никой няма да ги намери. Така няма да има повече проблеми в този дом. Не говори небивалици. Твой дълг е, дядо. Твой дълг е да защитиш тази къща. Твой дълг е да защитиш внуците си. Дъщеря си. Твой дълг е да пазиш къщата. Какво искаш? Какво искаш да направи дядо ни? Нима ще разбиеш семейството ни? Какво семейство, чагла? За какво семейство говориш? Не виждаш ли? Обречени сме. Каквото и да е направил татко. То е било за да защити нас, децата си. Това ли е неговият грях? А кой ви направи уязвими? Не виждаш ли? А? Той те разболя, тласна те към лудостта, а после обвини майка ти. Той те е развалил, момиче. Съсипал е психиката ти. Не разбираш ли? Ти си този, който ни съсипа! Чагла, стига! Мамо! Стига! Мамо! Моля те, изчакай малко. Какво съм ви направил? Какво съм ви направил? Откакто съм дошъл в този дом, какво съм направил, освен да мисля за вашето добро и да се стремя към вашето добро? Не ни правиш добро! Не правиш добро на Алас! Ако аз не правя добро на Алас, никой не може да го излекува. Той постави Рюзгяр в кома. Прехвърли вината върху мен, но аз пак го защитих. Не го предадох на полицията. Какво? За да не си тъжна. За да не плачеш за още един син. Защото си плакала достатъчно за мен. Ти, дядо, ти скърби за мен, за да не скърбиш за другия си внук. Но баща му знаеше какво е направил той. Ако не беше докторът, още щях да съм в затвора. Затова не ми остана търпимост нито към сина, нито към бащата. Приключих. До тук бях. Този Алас вече не ми е брат. Алас е мой враг. Ако още веднъж се изгаври с мен, ако нарани някого около мен, ще унищожа и него, и баща му, без да ми мигне окото. Къде отиваш? Али, къде отиваш? Не се тревожи. Ще съм наблизо. Когато си в този ад, не можеш да избягаш дори да искаш.
Беше страхотен избор на филм. Отрази ми се много добре да се откъсна от драмите. Липсва ми да се смея. Батко? Къде отиваш? Осъзнах, че когато те няма на масата, яденето няма вкус. Хапнах набързо и си тръгвам. Къде отиваш сега? Миличка, виж. Не мога да остана тук. Но това не променя факта, че ти си най-скъпата ми сестричка. Защото ти не си само моята Едже, но и моят Умут. Когато и да ме повикаш, ще дойда. Дори ръцете ми да са окървавени. Кой те разстрои? Кой? Има ли значение? Има. Поне да знам на кого да се сърдя. И да искаш, не можеш да се сърдиш на никого. Това твое сърце не тъжи. Познавам го, Едже. Умут не би му позволил. Много се смяхме, а сега това. Какво се случи? Сега ще ми кажеш ли? Случи се това, което трябваше. Маските падат една по една и истината излиза наяве. Този, който ни блъсна и се опита да ни убие, е Алас. Яман, как може да си толкова спокоен? Едва не умряхме заради този ненормалник. Къде е Алас? У дома ли е? Дължи ми обяснение. Рюя. Той не иска да ме обичаш. Не иска никой да ме обича. Майка ми, дядо ми, Едже, ти... Трябва ли да го питам кого може да обичам? Рюя, той е болен. Той е психично болен. Тогава да го настанят в клиника. Баща му да го води на лечение, вместо да му пази гърба. Трябва ли да ставаме жертви на психично болни хора? Ами ако бях умряла? Ами ако бях те изгубила? Съжалявам. Защо се извиняваш? Нищо не си направил. Защото те няма да се извинят. Докторе! Докторе! Докторе, отвори! Ела. Добре ли си? Добре съм. Той какво прави тук? Хайде, не използвай устата си, а ръцете си. Свършиха ни бинтовете. Би ли донесъл още отвътре? Синко, на теб говоря. Яман, загубил е много кръв и продължава да кърви. Имам нужда от помощта ти. Донеси бинт. Независимо какво е направил, той ти е брат. Осъзнаваш ли това? А? Яман! Имам нужда от помощта ти! Когато ние щяхме да умрем, той не ни помогна. Ти него ли си? Алас ли си, сине? А? Добре. Хубаво. Нека умре. Щом така искаш.
Дай ми лейкопласта. Чакай, ще ми трябва още. Доброто и злото живеят рамо до рамо, но расте само това, което храниш. Нали? Браво на теб! После ще ми сложиш медала. Какво щеше да направиш, ако беше постъпил по друг начин? Какво щеше да кажеш на майка си? Как щеше да я погледнеш в очите? Как щеше да живееш това бреме на плещите си, докато умреш, а? Как? На тях трябва да им го кажеш. И защо да го казвам на тях? Ти си моето дете. Винаги го казвам. И си много добър човек. Но ако позволиш на този гняв да те води, ще се превърнеш в един от хората, които мразиш. Казвам го от опит. Вярвай ми. Хайде, донеси ми вода. Хайде сега. Господин Алас. Така? Така. Време е за антибиотици. Дай ми водата. Пи. Гюен. И баща ти дойде. Дойде и баща му. Ти какво правиш тук? Господи, този как ми лази по нервите. Как ми лази по нервите. Браво на този, който го е направил. Отвори вратата. Къде е синът ми? Алас? Какво е станало? Синко, какво е станало? Кой направи това? Добре ли си, Алас? Добре съм. Ти го направи, нали? Ти отмъсти на сина ми, а? Виж какво. Едва го удържам, не изпитвай търпението ми. Ясен ли съм? Татко, не бяха те. Нападнаха ме на пътя. Какво съвпадение? Точно сега. Не се бой, сине, кажи ми. Той не ти е брат, не е нужно да го защитаваш. Знам, татко. Но не беше той. Уви. Защо си тук? Тук ли те докараха? Защо не отиде в болницата, синко? Ще ти кажа, татко. Първо да се махаме от тук. Хайде, синко. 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 Погледни ме. Погледни ме. Алас, добре ли си? Какво сте направили на детето ми? Сложих му опойка. До няколко часа ще се съвземе. Добре съм, тате. Добре съм. Играхте успешна игра тази вечер. Честито. Но разбира се, няма да ви се размине. Спасихме живота на сина ти. Заплашваш ли ни, а? Яман. Да. Заплашвам ви. Ще стоите далеч от семейството ми. Напротив, от този момент нататък няма да позволя дядо ми, майка ми или момичетата да бъдат използвани като инструмент в твоите игри. От моето семейство
ще получиш само това тук. Хайде. Взимай си сина. Хайде, Лас. Ставай. Ставай. Ела тук. Върви, синко. Върви. Ще можеш ли да стигнеш до колата? Да, татко. Браво на теб. Хайде. Полека. Докторе, не разбирам. Серхан е прав. Защо е дошъл тук, а не е отишъл в болницата? Успокой се. Не мога да се успокоя, докторе. Тези хора не правят нищо без скрити подбуди. Трябва да разбера. Искам да знам истината. Да приключим с тази тема. С какво да приключим, докторе? С какво? С това. Тази враждебност трябва да приключи сега. Ти показа и доказа на семейството си какъв човек е Серхан. Какво ще се случи след това не е нито твоя работа, нито моя. Свърши. Така че да се махаме от тук. Да идем в Швейцария. Баща и син. Ще започнем живота си на чисто. Докторе, вече говорихме за това. Не съм дете. Голям човек съм. Не можеш да ме влачиш напред-назад. Докато си тук, тази война никога няма да приключи. Никога! Няма да оставя майка си с тези чакали, докторе. Но ти се прибирай. Точка. А сега ми кажи това, което искам да знам. Какво? Защо Алас беше тук? Боже! Докторе! Да, Джесур. Не можеш да намериш Асили. Добре, идвам. Довиждане, докторе. Яман, това няма край. Аси? Човек, Асия няма никъде. От снощи я търся, никъде не я намирам. Няма я у нас. Никъде я няма. Дали се е случило нещо? Пази Боже. Да, Фико. Добре, благодаря, идваме. Беше Фико. Видели са си долу на плажа. Хайде. Хайде. Братко, насам. Аси! Какво ти е, момиче? Какво е това? Аси, добре ли си, Аси? Има висока температура. Аси. Стой. Аси, ела. Помогни ми, Джесур. Аси, ела. Хайде. Джесур, тресе я. Трябва да я приберем. Ех, Аси, какво е станало с теб? Аси. Миличка, хайде. Отвори очи, кажи нещо. Има висока температура. Какво ще правим? Откъде да знам, никога не е била болна, винаги тя се е грижила за нас. Ще направим това, което тя прави за нас. Ще свалим температурата. Ако не можем, ще я заведем в болницата. Знаеш ли какво? Ще преваря вода. Ти намери термометъра. Откъде да знам къде е? Ами аз. Виж където го е оставила Аси. Хайде, Аси. Хайде, красавице моя. Отвори очи и кажи нещо. Температурата й е спаднала малко. Джесур, случило ли се е нещо с нея? Кажи ми честно. Откъде да знам? Явно се е разболяла. Човече, намерихме я на улицата. Луда ли е? Защо ще плува през зимата? Аси не би си причинила това, ако нямаше проблем, Джесур. Аси е затворена книга. Дори да има проблем, не си казва. Все едно не я познаваш. Звънят ми от работа, трябва да вдигна. Аси,
Прекрасна сестрички. Хайде, отвори очи. Стисни ми ръката. Като деня, в който се запознахме. Помниш ли? Ти предизвика момче 2 пъти по-едро от теб. За малко да те набият. Тогава дойдох аз. Бягай! Протегнах ръка към теб Хвани ме за ръка. и ти я стисна здраво. Дръж се здраво. И от тогава не сме се пускали. Стисни ми ръката, Аси. Ясно е. Така няма да стане. Ало? Мамо, имам нужда от помощ. Батко, Едже, Не мога да повярвам. Не вярвам на ушите си. Как може един човек да изнудва майката на децата си? защо плачеш? Какво става? Успокой се! Защо да се успокоявам, татко? Той ме изнудва. Как да съм спокойна? батко, трябва да дойдеш. Баща ми изнудва мама. За какво? Не знам, говорят, че щял да разкаже нещо на пресата. Батко, не разбирам какво става. Добре. Едже, добре. Аз разбирам. Сега идвам. Не плачи, става ли? Чакай ме. Негодник такъв. Ало. Докторе, имам една молба към теб. Да. Температурата на Аси е толкова висока, че не можем да я свалим. Можеш ли да дойдеш? Добре, благодаря. Джесур, вземи тези пари. Може да се наложи да купиш лекарства. Ако се случи нещо, обади се. Добре, но ти къде отиваш, Яман? Яман? Ейхо, с кого говоря? Къде отиваш? Мамо, виж, няма от какво да се страхуваш. Става ли? Имаш син като лъв. Имаш баща като планина. Серхан ще сведе глава, а не ти. Той ще научи, че не може да задържи жена в живота си с заплахи, изнудване или сила. Да, сгрешила си. Но ще стоиш с високо вдигната глава. Ще излезеш пред всички и ще разкажеш истината. Няма да отклоняваш поглед така. Ще ги погледнеш един по един в очите и ще им кажеш. Ще го изправиш срещу неговия срам. Мамо, не за мен, не за себе си, а за момичетата ще го направиш. Ако се сблъскат с такъв мъж в бъдеще, ще знаят никога да не се поддават на заплахи и изнудване. Добре дошли. Всъщност, Серхан Сойсалан ви повика тук, но вашият събеседник ще съм аз. Първо бих искала да се извиня от свое име, че ви извиках тук по семейен въпрос.
и че ви отнех от времето. Обстоятелствата го наложиха и трябваше да го направя. Съпругът ми Серхан Сойсалан и аз сме в процес на развод. И той се опитва да ме притисне въгъла във ваше присъствие, за да се откаже от развода. За целта той ме заплашва, че ще ви разкрие тайна, която пазя от всички години наред. Днес реших, че повече няма да бъда изнудвана. Ето защо искам да чуете всичко от мен. През последните месеци открихме сина ми Яман Али Сойсалан, който беше в неизвестност от години. Вие знаете това. Синът ми Яман Али Сойсалан всъщност не е биологичен син на Серхан Сойсалан. Той самият не знаеше това. Научи го наскоро. Не съм искала да лъжа никого. Това не беше моето намерение, но в онзи момент на онази възраст човек се чувства безпомощен. Но това не е повод за отчаяние. За всичко има решение. Днес съм тук заради дъщерите си и заради всички момичета. Можем да грешим. Всички допускаме грешки в живота си. Но независимо от това, не бива да се прекланяме пред онези, които ни заплашват с тези грешки. Не приемам такова нещо по никакъв начин. Не допускам това. Както казах, платила съм моралната цена за греха си. Направих избор, той не беше правилен, но аз платих цената за това. И не приемам изнудване. По никакъв начин. Раждането на моя син Али Сойсалан не беше грешка. Всъщност това бе едно от 4-те правилни решения, които съм вземала в живота си. Благодарна съм за децата си всеки ден. Всеки ден. Няма да оставя никой от децата ми да страда от моите грешки. Платила съм моралната цена. Сега, след като вече няма тайни, мога да ви кажа кой е бащата на сина ми Али Сойсалан. Бащата на сина ми е доктор Гювен Айдън. Сега вече мога да започна официалния процес по развода. Единственото ми желание е децата ми да преживеят този етап с минимални щети. Вярвам, че всички ще проявите разбиране по въпроса. Извинете, че отнехме от времето ви. Благодаря. Как ти беше фамилията, между другото? Щом се развеждаш с дъщеря ми, ще си я искам обратно. Какво да ти кажа? Защо си толкова разстроена? Това искам да ми кажеш. Струва ли си да се поболяваш за Алас? Виж, ако те мъчат огризения, не трябва. Онзи тип няма да каже нищо, защото е изплашен. Няма да каже, че си била ти. Стига. Ей, погледни ме. Погледни ме, защо плачеш? Той си го заслужава. Опита се да убие Яман и Рюя, а после дойде и влезе в леглото ти, за да те използва като алиби. Дори на дявола не би му хрумнало. Добре, стига. Не ми се говори за това. А защо дойде тук? Какво ти каза? Няма значение, Джесур. Спри да говориш за него. Не ми се говори, разбра ли?
Вярно ли? На Нова година ти и той Успокой се, тя вече го е наказала. да се успокоя ли? Как? Ела с мен. Нека го обсъдим спокойно. Ела с мен. Хайде. Къде да ходя с теб? Какво има да обсъждаме? Случило се такова нещо, а аз не знам. Какво има да говорим? Добре, успокой се. Стига. Не дей. Чуй ме. Аз не те ли питах дали е станало нещо със си? Защо този тип стои зад всичко гадно? Сега вече ще го убия. Яман, Пич, спри за секунда. Чакай малко, чакай. А си вече го е наказала. Джесур. Що ме трябвало Аси да го накаже? Значи си допуснал грешка. Яман. върви, Джесур, спри го. Не ме гледай, върви след него. Добре, добре. Да, Къде си, Алас? Кажи ми къде си. Ще дойда и ще ти изтръгна нищожната душа. Кажи. отивам при баща ти. Ще го помоля да те вземе със себе си и да се махате. Изчакай ме. Яман, Яман. Яман, спри, спри. За Бога, спри. Остави Господ да го накаже. Докторът също го каза. Той ме помоли да не те намесвам. Значи той е знаел. А защо тогава аз не знам? Засрами се, Джесур. Яман, спри, чакай малко. Спри, човече. Спри, Яман, спри, бе, човек, спри, бе. Почакайте. Яман? Къде отива той? Да убие Алас. Обади му се, спри го, направи нещо. Аз не можах. Добре дошъл, Яман Али Сойсалан Айдън. Оставих вратата открехната за теб. Какво искаше? Какво искаше от Аси? Ти... Мислиш ли, че си подходящ за нея? Как посмя да я доближиш? Когато те видях за пръв път до Рюя, си помислих същото. Човече, докато си жив, ти ще бъдеш болка във врата за всички. Попитай Аси. Мисля, че тя беше доволна. Какво искаше от нея, а? Какво искаше? Исках да те стухам. Ако съм успял, съм щастлив. Ще те убия, ще те убия, ще те убия. И тя ме искаше. Сестра ти се влюби в мен, братко. Изненада. Яман! Не дей. Не дей, сине.
Това никога няма да свърши, нали? Докато един от вас не умре. Какво направих аз? Не разбирам каква е моята вина. Защо всички мъже в живота ми са такива? Ти си такъв, баща ми е такъв. Уморих се да ти го казвам, но ти не се отказваш. Не се променяш. Каквото и диво нещо да има вътре в теб. То не може да бъде опитомено. Как може да се опитваш да поправиш нещо, като унищожаваш всичко останало? Не разбирам, Яман. Как си е различен сега? Каква е разликата между теб и Елас, който се опита да ни убие? Трябва да видиш това. Само това ми липсваше. Нещата ще се нажежат. Не е ли по-добре да ме оставиш? Говориш глупости. Не виждаш ли? В нашето семейство няма мир и никога няма да има. Всеки ден е нова драма. Виж, говорим за вълка, а той в кошарата. Яман, Добре. Добре, спокоен съм. В един момент просто претръпваш. Но ми е жал за теб, Рюя. Ние сме като блато, което повлича всички със себе си. тогава няма да влизаме в блатото. Виж, не вдигаш и той те пише. Баща ми ще убие твоя баща. Какво пише? Какви ги говориш? Това е, което написах. Той взе пистолета си и излезе. Вие го тласнахте до това състояние. Вие разрушихте семейството ни. Ти и баща ти не се спирате. Какво ти каза той? Яман? По-бързо, господине. За Бога, няма ли друг път? Хайде, докторе, хайде! От дяволите. Благодаря. Задръжте рестото. Докторе! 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 Дядо! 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 Яман? Докторе! Дядо е мъртъв. Не съм го направил аз. Мамка му. Влязох вътре. Видях дядо ти и после не помня нищо. Не помня нищо. Обкръжете къщата, ти мини отзад, ти отдясно. Побързайте!
Никой да не мърда! Ръцете горе! Ръцете горе, дръжте ги! Стой! Стой! Изведете ги! Хайде, хайде! Проверете горе! Претресете навсякъде! Шефе, човекът е мъртъв. Вътре има труп. Лягай на земята! Арестуван сте за убийство. Казах ти да се махаш от тук. Съжалявам.